И здравейте YouTube, аз съм Дареван37 от регистрацията ми в Minecraft, PvP България по-точно. И сега ще ви покажа един урок как да си направите автоматична ферма за Sugarcane. Ето, вижте как изглежда. С цъкането на бутона писаните се активират, после само минавате в водата и си обирате Sugarcane. Така. За целта ви трябват някакъв блок, аз си избрах черна вълна, пистън, кофа с вода, само за началото. Санд, тръстика, редстон, репитър и бутон. Така. Ето сега да ви покажа как става. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Може да го направите колко искате. Аз ще го правя 6. Добре, след това вътре поставяте вода и поставяте само един наред. Ето така. След това взимате избрания блок от вас. Хайде ето така. 3. Може и с cobblestone, може и с dirt, с всичко може. Ето. 3. Взимате пистъните и поставяте ето така. Нали, като се активира да са към страната на Sugarcane, ето така. След това взимате редстон на репитър и ги поставяте по последния начин. И от двете страни. Така. После взимате редстон и правите ето така. Тук може да има някакъв блок и бутон. Тази страна също. И пак поставяте редстон. Ето сега ще ви покажа. Ето тук работи. И тук работи. Това е единия начин. Вие ако искате, може да си го закриете. Ето. Така. От тук. И цялото да си го закриете. Това е първият начин. Да. Ето. За втория начин ще ви трябва само от едната страна. Ето. Защото ще го направим от като цъкнеш този бутон, да минава така и да активирате пистъни. За целта правите още две така. Ето. Ето вижте. След това взимате редстон, правите така. Тук поставяте репитър. Ставате още 3 редстон, пак поставяте репитър и го свързвате. Сега да ви демонстрирам. Ето, цъкате, те работи от двете страни. Сега... Не, това е грозно. Ето изпълня. Правите 3 купчета височина. Ето така, наградите. Трябва да е високо 3 купчета. Ето. Така. По всякъде така трябва да изглежда. Опа. Лек фейл. Добре, ето така. И сега
да го запълним. Ето още. Запълвате навсякъде. И вижте как стана. Добре. Чакайте сега само. И да, тук съм. Ето вижте, никъде не е прекъсната системата. Всичко си работи. Добре. Ето, пак ще ви покажа. Ето. Цъкате. И всичко е окей. Минавате тук и си обирате водата. След това ще ви трябва стъкло. Правите ето така. Нали ферма е на едно купче. И е малко по-грозно. Оф, това за какво го правя? Ето така. Тук даже не трябва. Ето и отгоре пак го запълвате. Добре. Ето така. Това е защото когато шугаркейна ви е пораснал, ето така, като цъгнете, по някой път може да се бъгне и шугаркейна може да излезне, да изфръкне от горната страна отгоре. И затова аз го направих така. След това може или с същия блок, или с друг блок ограждате така стъклото. Ето така. Ето вижте. Но за да не изглежда така грозно, можете да го направите ето така, вижте. Вижте. Може и каблстон, може и пясък, дърт. Но предпочитам да не е пясък, защото може да пада някъде. Не знам. С всякакъв дъб става. Ето така. Запълвате. Много лесно. Ето вижте. Изчакайте. Ето. И сега последно да ви демонстрирам и да добавя някои неща. Добре, ето. Цъкате. И просто минавате във водата. То се обира от всекъде. Ето вижте, няма едно шугаркейн на земята. След това взимате честове и табелки. Можете да си така. Слагате един чест тук и един тук. Ще слагате така и така. В смисъл, това не е задължително, но ви го показвам. Може да направите така.
Ето. По-тарикатско. Може и така. Ето. Тарикатско да е. Ето. Ага, да. И фермата ви е готова. То вижте. Така. Ето така. И цъкате бутона. Да. Минавате. И супер. Излизате и си ставате шуракена с честовете. Ако се напълни този чест, има един друг. И добре, това беше от мене. Далеван 37. Мисля да правя още такива уроци. За диня, за уид, автоматични ферми. За диня знам два начина за автоматична ферма на диня. Но ще видим. Добре. Това беше от мен. Довиждане. До следващия урок.